Hello. How are you? Hope that you are fine. Здравейте, уважаеми ученици и родители. Пред вас е урок 6 от учебната тетрадка. We need some bread. След малко ще дам подробни указания за упражненията, които трябва да бъдат направени тук на двете странички 14 и 15. Започваме с страничка 14. Let's start with page 14 and make exercise 1. В упражнение първо, write then color, както е показано, трябва да бъдат записани липсващите буквички в думите храни, след което оцветяваме и съответно картинките на думичките храни. The first one – ham, the second one – cheese, the third one – bread, the fourth one – bacon, the fifth one – chicken breast, the sixth one – ketchup, the seventh one – tuna, the eighth one, olives, the ninth one, sweet corn, the tenth one, mayonnaise, and the eleventh one, butter. Това са думичките храни, знаем ги от урока за храните. We need some bread. Урок 6, който разгледахме подробно в предишните уроци. В предишните часове. Надявам се, че ще се справите успешно с първо упражнение, което не би могло да ви затрудни. Отиваме във второ упражнение, където трябва да поставим липсващите думички в изреченията, думичките от кутийката, така че да се получат верни изречение, верен текст. Нека да ги прочетем най-напред думичките от кутийката. Имаме list, add, tuna, breast, shopping, която вече е използвана, vegetables, avocado, sandwiches and bread. Първата е използвана, в първото изречение е използвана думичката shopping, една от думичките от кутийката, let's go shopping. Mom, the sentence number two. Mom, is the shopping list ready? Думичката ще бъде лист, която липсва в израза. Mom, is the shopping list ready? The sentence number three. What sandwiches are we going to make? Третата думичка ще бъде sandwiches. The sentence number four. I like fish. Tuna sandwich is my favorite. Четвъртата думичка е tuna. The sentence number five. Chan likes whole grain bread. Пълнозърнест хляб. Както наричаме думата whole grain bread. Пълнозърнест хляб. Whole grain bread. Bread е петата думичка. Do we need any vegetables? Имаме ли нужда от зеленчуци? Е шестата думичка vegetables. Mr. Rainbow wants an avocado. Mr. Rainbow има нужда от авокадо. Или иска да си вземе авокадо. А седмата думичка – авокадо. And the sentence number 8. Can I add some olives to the shopping list and some chicken breasts? Тук имаме две думички в осмото изречение. Първата е add, а последната е съответно breast. И така приключваме с упражнение второ. Упражнение трето в учебната тетрадка остава за домашно. Тук трябва да отговорите на въпрос,
Като, съответно, въпросът е What sandwiches are they going to make on Sandwich Monday? А става дума за героите, нашите герои, Линда, Джимми, Саймон, Робин и Чан. Тук трябва да използвате учебника и по-специално упражнение 2 и 4 в учебника на страничка 14. А след това в кутийката отдолу, празната кутийка, трябва да нарисувате какви сандвичи вие бихте така желали да си направите, каквито обичате, и съответно трябва да нарисуваме тези сандвичи. And what about you? What sandwich are you going to make? Write, draw it in the box. Може и да е един сандвич, може и повече да са. Изборът е съответно ваш. Упражнение трето остава за домашно. Сега отиваме на следващата 15-та страничка, където ще слушаме и ще маркираме с тикче според картинката, която виждаме. Listen and tick. Така, само да покажа картинките, малко по-голям размер, и след това ще пусна и записа. Workbook, lesson 6. We need some bread. 4. Listen and tick. 1. There isn't any bacon in the fridge, but there is some ham. Some ham. 2. I don't want any lettuce in my sandwich, but I can have some olives. Some olives. 3. Have we got any cheese? Let me see. No, we haven't got any cheese. Yes. 4. Can you put some sweet corn on my pizza, Mum? Sorry, I can't. We haven't got any. 5. Are there any eggs in the fridge? Yes, there are some. 6. No mayo in my sandwich, please. И още веднъж пускам записа. Workbook, lesson 6. We need some bread. 4. Listen and tick. 1. There isn't any bacon in the fridge, but there is some ham. 2. I don't want any lettuce in my sandwich, but I can have some olives. 3. Have we got any cheese? Let me see. No, we haven't got any cheese. 4. Can you put some sweet corn on my pizza, Mum? Sorry, I can't. We haven't got any. 5. Are there any eggs in the fridge? Yes, there are some. 6. No mayo in my sandwich, please. Ето това е. Според това, което чухте, трябва да маркирате съответните картинки с тикчета. В упражнение 5-то на страничка 15-та трябва да поставим съответно пред храните a или an или some. A и an знаем вече, че се използват само за думички в единствено число, един единствен предмет, една единствена храна, докато some вече знаем, some и any са всъщност думички, които се използват в множествено число за броими и неброими предмети или съществителни. И сега ето тук правим an apple, some apples, a sausage, some sausages, an orange, some bread, a sandwich.
Some ham, some oranges, some eggs, some bacon, an egg, some peppers, a tomato, some butter, some cheese, some bananas, a cucumber, some olives, and some sweet corn, an avocado. Ето така, трябва да направим упражнение пето. Останалите упражнения, шесто и седмо, също може да ги направите за домашно вкъщи, като в шесто трябва да напишете there is отпред или there are, т.е. имаме някъде, there are някакви храни или съответно предмети за множествено число, there is, когато говорим, има някъде нещо, едно единствено нещо, когато говорим за предмети или съществителни в единствено число. В седмо упражнение трябва също така да се напишат думичките съм и ени, като съблюдаваме правилното, че съм се използва в изречения, положителни изречения, утвърдителни изречения, ени в въпросителни и отрицателни. Пожелавам ви приятна и успешна работа. Бъдете здрави, всичко най-добро и до скоро! Goodbye!